Здравейте! Продължаваме с лекциите, посветени на родителите на осиновени деца. Аз съм Теодора Танева и съм психотерапевт. Темата на днешната лекция е привързаността при осиновените деца. Тъй като тази тема е една от най-ключовите в осиновяването, с организаторите от DECHCO.BG решихме да я посветим две последователни лекции. Днес ще си говорим за това какво представлява привързаността, как се формира тя, каква е привързаността при осиновените деца, как влияе престола в институциите върху формирането на тази привързаност, какви са различните видове привързаност при осиновените деца и как се проявяват те в ежедневието. Практическите съвети и различните начини, по които можете да помогнете на децата си да формират сигурна привързаност, ще разгледам и ще представя подробно в следващата лекция. Привързаността към родителя е първото емоционално и интимно взаимоотношение, което детето формира в своя живот. Изграждането на привързаност е процес, в който детето и родителят емоционално се настройват един към друг и се учат да се свързват помежду си. Една здрава и сигурно изградена привързаност дава на детето добра самооценка, доверие в себе си, вяра в родителите, умение да разпознава и да се доверява на своите собствени емоции, както и да отчита и да се интересува от чувствата на другите. Детето със сигурно изградена привързаност мисли за себе си като дете, което ако другите познаят, ще харесат. То знае, че е ценно само по себе си и че заслужава да бъде обичано. Нещо, в което осиновените деца дълбоко се съмняват в себе си. Когато понякога след много часове работа говоря с децата по тези теми, някои от тях ми казват: сега моето сърце не е празно. Сега знам, че мама и тати ме обичат. Знам, че не съм лош. Вече нямам нужда да си търся навсякъде родители, от които да получавам още и още любов. Изграждането на привързаност е двупосочен процес, в който участват едновременно и детето, и родителя. И двете страни се опознават взаимно, като всеки един се учи да разпознава сигналите и реакциите на другия. Гледайки лицето и емоционалните реакции на своя родител, детето научава за своите собствени чувства. Родителят е като огледало. Чрез лицето си то отразява настроението на детето. Постепенно радостта на родителя, с която той откликва на детските потребности, нежността, грижата, усмивките, нежния глас, утехата, стават част от самото дете. По-късно в живота си то чува в себе си този интернализиран родителски глас, когато общува с другите и с самото себе си. В идеалният вариант, сигурната привързаност се формира в първата година от живота на детето, когато родителят отново и отново задоволява неговите основни потребности. Когато е гладно, жадно или преживява някакъв дискомфорт, родителят идва и детето свързва неговото присъствие с храна, вода, топлина, любов. Детето се научава, че когато родителят дойде, то ще се почувства по-добре. И когато този цикъл на задоволяване на потребностите се повтаря отново и отново, във времето детето си позволява да бъде зависимо от родителя, защото знае, че неговите нужди ще бъдат задоволени. Как обаче изглежда привързаността при осиновените деца? Обикновено те са прекарали първите месеци, а понякога и години от своя живот в институция, където шансът да е имало постоянно обгрижваща фигура, която да задоволява техните потребности, е минимален. Това съответно възпрепятства изграждането на сигурна привързаност. Много е важно при осиновяването да сте наясно, че детето ще има определени дефицити в привързаността, тъй като в институцията не е имало постоянна обгрижваща фигура, постоянна грижа и присъствие, на базата на които детето да формира сигурна привързаност. Дефицитите в привързаността са един от фактите, които просто е добре да приемете за даденост. Поради своята история преди осиновяването, осиновеното дете има формирана несигурна привързаност и съответно е добре да сте подготвени, че процесът на изграждане на сигурна привързаност ще се случва бавно, постепенно, ще отнеме доста време, а понякога ще е изпълнен с предизвикателства. Понякога този процес на изграждане на привързаност е много изтощителен за родителите, особено ако детето е осиновено на по-късна възраст. Възможно е по най-различни начини то да ви отхвърля, да не ви иска, да ви пренебрегва, да не реагира емоционално, да ви отблъсква. Всичко това обикновено предизвика подобна реакция у самия родител, който може да се почувства необичан, използван, пренебрегнат, а
а понякога дори отчаян в своите опити да изгради емоционална близост със своето дете. Важно е да знаете, че понякога изграждането на привързаност може да отнеме повече време, отколкото сте очаквали, защото емоционалната възраст на детето ви не съответства на неговата хронологична възраст. Например, ако детето ви е на 4 годинки, емоционално то може да съответства на нивото на развитие на 2 годишно дете. В този контекст, колкото на по-късна възраст е осиновено на дете, толкова повече време е добре да прекарат с него неговите родители. Време, в което да правят неща заедно, подпомагащи формирането на сигурна привързаност и доверие у детето. Искам да подчертая нещо, което е много важно. Напоследък все повече деца се осиновяват от приемни семейства. Добре е да знаете, че моделът на привързаност, който детето е изградило към приемната майка, ще пренесе едно към едно към майката осиновителка. В тази връзка е добре да изискате колкото може повече информация за приемното семейство, за навиците на детето, за дневния му режим, за начина му на живот. Ако детето успява да изгради привързаност към своята приемна майка, имайте предвид, че то ще има нужда от време, за да изстрада нейната липса и загуба. Някои майки споделят, че се дразнят, когато детето им все още показва привързаност към приемната майка. Тази емоционална реакция на ревност е нормална, но е добре да я овладеете и да се опитате да се поставите на мястото на своето дете. Да си представите какво означава за него да се срещне отново с поредната загуба в своя живот. Важно е да поработите върху собствената си тъга, която изпитвате, върху собствената си ревност, но и да се опитате да не се сърдите на детето си, че то тъгува, а да му помогнете по-леко да премине през прехода от приемната майка към вас. За едно дете, а и за самите вас, е много по-добре то да е било в приемно семейство, където все пак неговите потребности са били задоволявани, отколкото да е прекарало целия си живот в институция, в която вниманието, грижата и шанса да изгради привързаност към някого са много малки. Сега ще ви разкажа за основните типове на сигурна привързаност, които в различни прояви могат да се срещат при осиновените деца. За разлика от сигурната привързаност, която ви описах в началото на лекцията, несигурната привързаност е на лице, когато детето изпитва трудности да се довари на своя родител и да се свърже с него. Ще поговорим за 4 основни типа несигурна привързаност. Избягваща привързаност е първия тип, втория – амбивалентна привързаност с симптоми на тревожност и прилепчивост, третия тип е чиста амбивалентна привързаност и четвъртия – така наречената дезорганизирана привързаност. При първия тип, избягващата привързаност, децата се нуждаят от близост и от свързаност със своите родители, но не могат да им се доверят, че те ще задоволят техните потребности, без след това родителите да ги наранят. Тези деца не знаят дали ще бъдат гушнати или ще бъдат ударени, ако изразят на глас своята потребност. Някъде, някога в своя кратък живот, те са си направили извода, че е по-добре да не казват на глас никакви свои потребности и да се справят сами. Предпочитат да се хранят и да се обличат сами. Не се подчиняват никак лесно на родителски правила, защото вярват, че е по-добре да следват своите собствени правила, отколкото нечии чужди. Основен мотив в тяхното поведение е «аз не се доверявам на никой». Те не допускат близки отношения нито с родители, нито с деца, но могат и искат да проявяват любов и внимание към животни. Едно такова дете, например, може, когато го вземете от детска градина, напълно да ви игнорира, да не ви поглежда, да не желая да говори с вас, по никакъв начин да не ви се радва, дори напротив, да ви е много ядосано. Сякаш посланието, което то отправя към вас в този момент е: ето виждаш ли, аз съм прав, теб не ти пука за мен и за това и на мен няма да ми пука за теб. Друго типично поведение за тези деца е, че вкъщи, дълго време след осиновяването, те присъстват като сянка. Често са мрачни, затворени в себе си, тъжни. Самоизолират се, стоят в страни, не искат да участват в нищо. И дори когато нежеланието им да участват в игра, например, е техен собствен избор, те са сърдити. Когато се опитвате да прегърнете такова дете, то ви отблъсква, бяга. Когато му се усмихвате, то не отвръща на вашата усмивка с усмивка. Обикновено избягващата привързаност се появява в случаи, в които детето много болезнено е преживяло раздяла със свой близък. Когато не е могло да изрази своята болка от тази раздяла и когато е останало в нея.
Възможно е също така то да е преживяло раздялата като предателство, а възрастният като злоупотребил с детското доверие и със своята сила. Тук искам само да отбележа, че родителите на такива деца може да се почувстват много объркани в случаите, когато детето пренася върху тях тази вече формирана избягваща привързаност, особено в случаите, когато то се е привързало така към своята приемна майка. Добре да знаете, че за да промените този вече изграден вътрешен модел на свързване от детето, трябва да му показвате в своето ежедневие нови модели на общуване, които да формират у него една нова вътрешна картина за добър и грижовен родител. Практически съвети как можете да направите това, ще ви дам в следващата лекция. Вторият тип привързаност, за който ще ви разкажа, е амбивалентната привързаност с прояви на тревожност и прилепчивост. Това дете след осиновяването много ясно заявява на своите родители, че е готово да бъде обичано и е жадно за тяхната любов. С поведението си то показва колко е щастливо, че най-накрая има на кого да се довери, но при едно условие. Условието се появява всеки път, когато детето се очаква да повярва, че родителят ще се върне. Всеки път, когато вратата се затваря, детето плаче, защото за него затворената врата означава изоставане. Някой изчезва, някой няма да се върне. Любовта и доверието към родителя са налице само единствено, когато той е тук и сега, когато присъства осезаемо, когато детето може да го види, да го докосне. Това дете живее в своето несъзнавано убеждение, че щом не вижда своя родител, той ще изчезне и няма да се върне. Тази тревожна и прилепчива привързаност се различава от тревожността при раздяла, която е част от психологичното развитие на децата. Разликата е в това, че тревогата и прилепчивостта не отминават във времето. Подсъзнателно, страхът и тревогата на детето, родителят да не изчезне, е толкова силна, че тя не му позволява то да повярва, че родителят ще се върне. Подобна прилепчивост е изключително изтощителна и изнерваща за родителите, тъй като детето не им позволява да имат никакво време за себе си и изискват постоянно внимание, занимания и игри с него. Понякога дори се случва така, че с времето изискванията на детето към вас все повече се увеличават и стават все по-настойчиви. Именно в тези моменти най-ярко проличава амбивалентността на детето. В моментите, в които родителят откаже да задоволи техните изисквания и реши да направи нещо за себе си, децата стават гневни и сърдити, защото тълкуват времето, което родителят иска за себе си, като изоставане. Защото всеки опит на родителя да се откъсне от тях, се преживява от него точно като изоставане на подсъзнателно ниво. Въпреки огромната трудност на родителите да се справят с тази тревожност и прилепчивост, този тип привързаност все пак е знак за успешно осиновяване с добра прогноза за изграждане на сигурна привързаност. Практически насоки как може да се случи това ще ви дам в следващата лекция. Третият тип привързаност е така наречената амбивалентна привързаност. Тя се наблюдава при деца, които непрекъснато редуват в своето поведение прилепване към родителя, след което го отхвърлят. Такова дете буквално се залепва за вас, след което ви наклобява и бяга. Например, може да ви помоли да му помогнете и след това да ви се ядоса, че не сте му помогнали по начина, по който той иска. Или може да ви каже: мамо, гушни ме, след което вие, когато го прегърнете, то да извика ядосано: махни се, причиняваш ми болка. Родителят се опитва отново и отново да намери начини да изгради емоционална близост със своето дете, но детето отново и отново успява да го саботира. Друг типичен пример за проява на амбивалентна привързаност е когато детето може да ви помоли да си поиграете с него преди лягане, да му прочетете приказка, да го погушкате и да го погадаличкате и след това, след като половин час сте му отделили внимание, загушкане, целувки, прегръдки, то да ви погледне студено и да ви каже: толкова много искам Леляне да ми е майка. Това, което се случва във вътрешния модел на такова дете, е, че на подсъзнателно ниво то едновременно не позволява на родителя да се отдалечи прекалено много, но и в същото време не му позволява да се доближи прекалено много. Този тип привързаност също се смята за знак за успешно изграждащи се отношения между родител и дете. Във всички видове привързаност, които ви разказах до момента, детето все пак е успяло да намери начини, по които да организира информацията, която възприема от и за своя родител.
успява по някакъв начин да се свържи с него и да изрази на глас своите потребности. Този модел и тези начини на свързване, може да не са най-ефективните, но все пак ги има. Детето, което не успява по никакъв начин да организира в себе си информация за своите родители и по никакъв начин не успява да изрази на глас своите потребности, е дете с дезорганизирана привързаност. В опитите си да изрази своя потребност, това дете буквално блокира, замръзва или изглежда абсолютно дезориентирано. Често тези деца са изключително гневни. Те изглеждат така, сякаш не умеят да играят или единствените игри, които искат да играят, са игри свързани с насилие, в които по някакъв начин винаги присъства елемент на раздяла. Когато родител вземе такова дете след училище, например, детето не се радва да го види, а точно обратното, по-скоро разстроено. Обикновено децата с такава привързаност са имали травматични преживявания, свързани с някакво насилие в миналото. Обикновено те се справят с преживяването или чрез агресия, или чрез отцепване, тотално отрязване на преживяната емоция. При този тип привързване също се наблюдават амбивалентни прояви на привличане или отблъскване към родителя, обаче фазите на страх и гняв са много по-интензивни. Сега ще се спра върху някои от най-често срещаните последствия на несигурната привързаност, които можете да срещнете в ежедневието с детето си. Понякога децата, осиновени на по-късна възраст, имат много неясна или липсваща представа за семейство. За тях това понятие, тази думичка, не говори нищо. Тя е лишена от всякакъв смисъл. Често, дори когато са живели година или две в семейството, те все още се затрудняват да възприемат основните неща, свързани с това, например, че са в този дом завинаги, че има кой да се грижи за тях. Трудно им е да се научат да споделят и съответно да осъзнаят, че сега си имат свое пространство, свои играчки. Контролът, правилата, изискванията на родителите в семейството са също нещо, което е доста абстрактно за тези деца и неразбираемо за доста дълъг период от време. Важно е да знаете, че при децата, които дълго време са били отхвърляни емоционално, цялата им познавателна и интелектуална активност, цялата вътрешна енергия отива в борба с тревожността и в опити за приспособяване. Това може да се отрази в училището като разсеяност, като нежелание да учат или затруднение да възприемат учебния материал. Възможно е, например, нещо в училище да отключи спомен за нещо травматично, което е било преживяно в миналото, и детето часове наред да е в защитен механизъм, да отцепва спомена, но привидно да изглежда отнесено, неприсъстващо, не тук и сега, потънало в свой свят. Срамът и вината са другите ключови последствия от липсата на сигурна привързаност, особено при по-дълъг престой в институция. Много от тези деца живеят с усещането, че не заслужават да бъдат обичани, че в тях има нещо, което кара родителите им да ги изоставят или големите хора да ги отбягват. Понякога, когато родителите им казват хубави неща за тях самите, те ги гледат невярващо и по никакъв начин не могат да свържат тези хубави думи с тях самите, с усещането, което имат за себе си. Чудят се дали родителите се заблуждават или просто са си глупави и нищо не разбират. В тази връзка, ако знаете, че детето ви се срамува от определени неща, свързани с преживяванията му преди осиновяването, много е важно да не пренебрегвате неговите чувства. В случай, че игнорирате или омаловажавате факти от историята на своето дете, от които то се срамува, игнорирате проблем от типа бомба с закъснител. Ако знаете или подозирате, че детето ви, например, е преживяло насилие в дома, не отлагайте решаването на проблема, а потърсете незабавно специалист, с който детето да отработи преживяното. Друго много често срещано последствие от несигурната привързаност е неспособността на детето да се справя с различни емоционални състояния. Децата, които имат дефицити в привързаността си, обикновено не знаят как да регулират своите емоции. Нещо, което в идеалните условия едно дете научава чрез грижата от своите родители, когато е гушкано и успокоявано при болка или фрустрация. Обикновено тези деца много лесно преминават от леко ядосани към много силен гняв и ярост, от леко тъжни към неутешима тъга, от леко развълнуване от нещо хубаво към неконтролируемо развълнуване. Нещо в тази връзка, което също е много важно да се знае от родителите,
Дългият престой в институция и съответно липсата на позитивно общуване с значим възрастен оказват пряко влияние върху неврологичната способност на мозъка да регулира емоциите. Тази способност остава недостатъчно развита. Това дете може до такава степен да се развълнува от нещо позитивно, например от ходене в зоологическа градина или от отиване на детски рожден ден, че родителите да се чуят как да се справят с прекомерното му вълнение и превъзбуда. Много е важно да учите постепенно и търпеливо своите деца именно на това саморегулиране на емоциите. Чрез положително взаимодействие с детето, в което именно вие сте активните, постоянно проявявате грижа, внимание, заинтересованост към неговите действия и постъпки. Подробности и практични съвети за това как можете да правите това ще има в следващата лекция, която ще бъде на 28 март. Сега преминавам към въпросите, които междувременно са постъпили в ефира на Дечко.бг. Първи въпрос. Можете ли да кажете няколко думи за така нареченото реактивно разстройство на привързаността? В някои от книгите за осиновяването, които съм чела, има описани симптомите на това разстройство на привързаността. Моето дете има някои от тях. Какво ще ме посъветвате да направя? Искам да кажа, че това, че детето ви има някои от симптомите, които сте прочели, в никакъв случай не означава, че детето има съответното разстройство на привързаността. Важно е да знаете, че реактивното разстройство на привързаността е диагноза и съответно като такава може да бъде поставена само единствено от съответния специалист. Ситуацията е много подобна на хиперактивността. Може да си мислите, че детето ви е хиперактивно, може учителката в детската градина или в училище постоянно да настоява, че детето ви има хиперактивност, но диагнозата хиперактивност, както и диагнозата реактивно разстройство на привързаността, се поставят само и единствено от лекари след провеждане на необходимите изследвания. Втори въпрос. Бихте ли казали кои са тревожните симптоми в поведението на едно осиновено дете, и кога е добре родителите да потърсят психологична помощ? Преди да изброя случаите, в които е добре да потърсите психолог, искам да кажа, че все още много хора приемат търсенето на психологична помощ като свой личен провал. Едва ли не, че са се провалили като родители. Бихте се спестили много притеснения и много тревоги, ако вместо да се обвинявате как сте се провалили, просто направите една консултация. След като чуе нещата, които ви притесняват, един добър професионалист ще ви каже дали имате основания за притеснение или дали тези неща са абсолютно нормални за детето ви. Може да се окаже, че изобщо не е необходима терапия, може да се окаже, че по-добрият вариант е вие като родител да посещавате психолог, а не да се работи с детето. Сега ще отговоря директно на въпроса и ще кажа кои са най-тревожните симптоми, които говорят, че нещо не е наред с детето и съответно консултацията с психолог е силно препоръчителна. Например, ако е минала година и половина след осиновяването, но детето ви продължава все още да не е привързано към вас, не чувствате формирана близост с него, усещате, че за него не е важно вашето одобрение, виждате, че му липсва осъзнатост за неговите действия, т.е. то не осъзнава какво прави. Тогава е добре да потърсите психологическа помощ. Друг случай. Когато детето ви преживява осиновяването си като най-важното нещо в своя живот, например, може да казва така: мамо, не мога да се намеря приятели, защото съм осиновен. Това изречение означава, че детето поставя осиновяването си в центъра на живота си и именно чрез това осиновяване си обяснява своите неуспехи. Това отново е маркер, че нещо не е наред и е добре да се поработи с детето. Друг случай, когато детето е на възраст над 7 години и въпреки това продължава да се съмнява в устойчивостта на осиновяването. Продължава да ви пита дали няма да го изоставите, дали е във вашия дом завинаги. Това са неща, които говорят, че в него има силна тревожност от изоставане. Когато детето ви проявява някои от типичните симптоми, свързани с детски стрес, които могат да бъдат безсъние или кошмари, продължаващи повече от 2 седмици, нощно напикаване, складиране на храна, това е много често срещано при осиновените деца, но става въпрос за складиране на храна, което продължава много месеци, години след като осиновяването вече е факт.
различни видове тревожности, различни натрапливости, проява на жестокост към животни и хора, продължаваща след като детето вече отдавна не е на 4-5 годинки, а например е на 8-9-10. Когато детето ви изпада в гневни пристъпи при незначителни ситуации или когато много често изведнъж избухва в гняв, без никаква видима причина. Това означава, че при него има някакво много силно ниво на тревожност, което то не може да отработи и съответно изразява в поведението си точно в гневните пристъпи. Когато детето ви е на възраст над 9 години и не може да говори свободно за своето осиновяване, изразявайки най-различни емоции, от радост, че е с вас, до тъга, че е било изоставено. Когато детето ви има диагностицирани, подчертавам диагностицирани от специалист, обучителни трудности или хиперактивност с дефицит на вниманието, или така нареченото реактивно разстройство на привързаността, за което стана въпрос в предишния въпрос. Когато знаете или имате съмнения, че детето ви е преживяло физическо насилие, сексуално насилие или екстремна физическа депривация, е абсолютно задължително да потърсите психолог. Дори ако детето не си спомня преживяното, ако вие знаете, че той е преживяло подобни неща, колкото по-рано се работи с него, толкова по-адекватно ще се справи неговата психика. Много родители се надяват, че щом детето не помни случилото се, то се е справило с него. Максимално изчакват дали нещата няма да отшумят сами и за съжаление се обаждат, когато вече е доста късно. В тези случаи и детето, и родителите, и терапевтът имат много повече работа и тази работа отнема много повече време, отколкото ако се обадите по-рано. Затова моят съвет е, когато нещо ви тревожи, консултирайте се със специалист. Консултацията е вид превенция на всеки един бъдещ проблем. Това беше от мен за тази вечер. Следващия път продължаваме отново с темата за привързаността, но с много практични съвети за това как можете да помагате на децата си да изграждат сигурна привързаност в различните фази от тяхното емоционално развитие. Ако имате въпроси, можете да се свържете с мен или през Дечко.бг или през BG Мама. Желая ви приятна вечер!